приятели, аз съм Ваката Геймър БГ и днес ще играем на Survival Games и мисля, че няма никой. Или има някой? Да, има. Има. И след 75 секунди ще започнем. Ама не знам къде са всички. Не знам къде са всички. Бля, или ще вотваме за Бриз. То пък не може. Нека да си направим малко парна баня. Тук е много шумно, бе. Добре. Малко сме се подпалили, ама нищо. Добре. Така. Тази пажина много ме дразни. Ей, ама къде са всички? Ще разгледаме като започне всичко това рунда и куксите и така. Добре. Ето един. Помощ! Вие как се показахте? Това е Лив. Ама, вие преди малко не бяхте тук. Как изведнъж дойдохте? Спит. Така. Ето един дойде. Втори. Те всичките да не са тук. Не. Ние започнахме. Така. Да си изберем кит. Май кит. Ще взема Арчер. Така. Започваме след 15 секунди. Гроу Стрит. Това верно е Гроу Стрит. Там е къщата на CJ. Ето го гаража. Тук е на Big Smoke. Не. Тук е на... не знам. Давай! Гос! Гос! Гроби! Не можах да взема нищо. Но така, да... Оставете ми нещо. Добре, аз се умитам. Ще хода при гаджето си. Защото нали имаше една мисия и тук някъде трябва да ми е гаджето. Аз ще се умитам набързо. Така, ще се скрия. Този път мисля да се скрия. Опа, че там видях някакъв. Тук ще влезна през прозореца. Ще се скрия тук. Бой, мама ти! Бой! Какво стана? Днес, хора, ще има ревенч на този, сега ще го намеря, който ме уби. Спираме си PvP-то. Не, Арчер. Така. Газ. Давай! Взимай това. Взимай всичко. Не, какво правя? Добре, нека да бягаме. Така. Бягай. Така ще си го сложа това като за предпаза. Така. Сега ще бягам надолу към... Да, не знам какви са тук улиците. Ще бягам на някъде, да не ме хванат. И след това ще търся нещо да оцелея. И ще отмъстя на оня. Не! Пак ли ще ме убият, бе? Не, бе! Не! Полияните, бързо нагоре. Не! Бързо на поклин. Бързо. Това сега ще го убия. Това е Динго. Как ме убиха, бе? Как, бе? Как ме убиха, бе? Хора, това ще е последна игра на Survival Games и наистина този път ще има ревенч и мисля да спечеля заради вас. Спечеля.
Този път ще ги убия. И мисля... Какво мисля да направя? Да си взема хита с Арчера. И няма да ходя до средата. Направо си избирам страна, на която да бягам и бягам. Разбирате ли? Бягам просто. Не ме интересува, бягам. Бягам. Те тук да се избиват като кучета. Аз просто ще бягам. Бягам. Така. Нека си преместим лъка в лявата ръка. Не, всъщност не. Няма. Така, отиваме на кораба. Ай, стига, махни се от тук, аз няма да ходя натам. Махай се. Няма да ходя натам. Махай се. О, чест. А, не! Не! Не, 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 не! Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не. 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 Няма, няма. Не, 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 не. Махай се. Махай се. Буклук. Махай се. Не. Не, не. Няма да умра. Спри, спри. Моля те, спри. Моля те се. Моля ти се. Спри. Умрих се да тичам. Спри. Ох. Чакайте да хапна, че... Абе, няма да ме убиеш, бе. Няма да ме убиеш. Оф, как не мога да се кача тук, бе? Бързо, че ще се отдава. Гледай, гледай, гледай. Ох, някой се опитва да ме... Така. Хоп. Готово. Сега. Бързо, бързо, бързо. Така, добре. Добре. Не, не, не сме добре. Не сме добре. Бягай, бягай. Не сме добре. Не, не, не. Не, моля ти се. Пак ти се умирам, бе. Не, как ме удръш толкова далече? Абе, как ме удръш толкова далече? А, тя с лък. Как ме... Абе, fuck you, бе. Пак ли умрах, бе. Значи аз въобще не съм добър на тия минигеймс. Значи на тия survival games. Значи тя как ме цели, бе? Как... Значи много бързо се опна тая. Значи... Хора, това ще е края на този епизод. Дано ви е харесал. Дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал и чао!